Първа сериозна снежна обстановка се очаква, както разбрахте у нас през следващите часове. Прогнозата е снежинките да завалят и в Западна България и над планинските райони. Това ни разказа Анастасия Кирилова. На прохода Петрохан обаче по традиция пада най-много сняг. Готови ли са там снегопочистващите фирми? Има ли достатъчно пясък и сол тази година? Биляна Борисова е на място и ще провери каква е ситуацията. Навярно вече Биляна си проверила, така че кажи ни обобщението от тази проверка. Казвам ви, влошава се времето в Монтана и региона. На прохода Петрохан тази нощ са били минусови температурите. Сутринта прехвърчаха малки снежинки сняг и е студено. Към инженер Володя Вълов, директор на областно пътно управление Монтана, готови ли са снегопочистващите фирми да посрещнете първия сняг на прохода Петрохан? Добър ден! От началото на ноември месец е въведено зимното поддържане на пътищата. На територията на Монтана от 620 км пътна мрежа, от които 14 км се поддържат взаимно с урбанизираните зони на общините. Поддържаме фактически цялата пътна мрежа. На разположение са 70 машини и осигурени количества материали. Мога да цитирам точно, около 5500 тона пясък, 3700 тона осолен пясък, 370 тона сол, като доставките, които са по договор, продължават да се извършват. А ще стигнат ли за зимата или ако се наложи, може да бъдат доставени още? Определено да. Това са над 70% от изискуемите количества по договор, така че с напредването на времето се увеличават и доставките. Колко снегорина ще почистват прохода Петрохан? Значи в ситуацията, която е от снощи, са работили две машини. Иначе на опорен пункт Берковица, който поддържа прохода Петрохан, са четири машини в постоянно дежурство, така че е осигурено минималното. Важно е да отбележим, че пясъка и с пясък и сол само може да се почиства Петрохан, да се осигурява. Да, републикански път 281 от 50 км до 75, и това е просто прохода Петрохан, е вододайна зона и по принцип може да работим само с пясък и осолен пясък. Правено ли е нещо през прохода като рехабилитация, маркировка, за да се подобри качеството на пътуване на всички, които преминават прохода Петрохан? Още през месец септември направихме нужната маркировка, която осигуряваше подготовката на зимното и съответните ремонти по пътя, които трябваше да осигури безопасно движение. Като си има предвид, че може в следващите часове да има снежна покривка на прохода Петрохан, съвет към шофьорите, тези, които ще тръгнат? Значи, определено Агенция Пътна инфраструктура винаги дава апел шофьорите да се съобразяват със съответната обстановка, да следят метеорологичната прогноза и най-важното да не чакат понижаването на температурите, за да подготвят автомобилите си, да бъдат съответно веднага сменени гумите, да бъдат самите автомобили в техническа изправност, за да може пътуването да е свободно и приятно. Да, благодаря ви. Прохода Петрохан важно е забранен и за тежкотоварни автомобили над 12 тона. Благодарим ти, Биляна, за тази информация. Вярвам, тя е полезна не само за нас, но и за нашите зрители.